И продължаваме от Самир Боса и неговата шефка Здравка. 20 точки за оркестър и 20 точки за Славей Студио. Поздрави специално за младоженците, за чорбашиката, за Емили и за готините кумове. Най-вече Пепалески и Чапунаски. Пепалески и Миранески. Значи Пелнокос и Султанески. А най-бут ме Бораче. Е Марианаки. Ой, със ден. Ола Чочаво, о шампиони анди цело Европа и 100 точки за оркестъра. Дезелак Жега, Мепралински, Есамирески. Поздрав от Самир, от Боса, Бароселами Джамунаски, Бароселами Ешевкаке, Ебораке Жамутрески, за Исус Машина, за сватовете и за всички гости. Яша и 100 точки за оркестъра. От вчера до сега 500 лева за оркестъра. От Самир Боса! Тежи лава! Ела легендо! И от патронката Емили за Боската Здравка и за Боса Самир! Ама не прале се! И самиресе сокирил селами село фамилия ке вам аман аман о фо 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 о фо. Шурма Самир и шурма му прал, туке кила бавам, леле ке ромнаке, леле ке шефкаке. Саро Самир и анди цело Европа минай, оф, аман, аман, оф. Анди цело Англия, амаро прало поси, о Самир и со пабарда цело Англия. О, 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 о. Е, дуй, три, шта! Каро Самири, обоси, специално цело фамилияче! И лега, от Рослин 60 лева за мадоженците и от мадоженица за бабко си Самир! За шепа на всички шепове, за Боса! Яша Самири! За своята шепка, за Здравка!
Дамир Боса, най-вече за Киро Питона, за нашия колега, за гостката, за Иво Борют и за Васко Боса. Амаре, колеги, от Васко Боса, за Дамир Боса и за Чалун Сабуно, за Чуя Мара Право Самири, от Боси, още беше едно, пепалеги, за Иво Борют, за Васко Боса, за нашия колега, за гостката, за Киро Питона и от тяхно име, за Самир Боса, за Чабун Чабуно, за всички гости! Яша, Яша! Ми да, но да, то си я ми сага по барбарите. Lily, follow me.
Василий.